Здравейте, уважаеми приятели! Здравей, уважаема аудитория! Нашия свят е пълен с мистерии. Днес ще ви запозная с загадката на батерията от Багдад. Първата батерия на Земята. На Земята има много археологически находки, които показват, че историята на живота на нашата планета може и да не е същата, каквато я представяме. Преди откриването на електричеството, Месопотамия държи първенство с Багдадската батерия. Багдадската батерия или персийската батерия е набор от 3 археологически артефакта, открити заедно. Керамичен съд, подобен на ваза, медна трава и железен прът. Находката е открита в областта Куджут Рабу, Ирак, близо до древния град Ктезифон, столица на Персийската и Сасанидската империя, 150 година преди новата ера, 223 година, като се смята, че датира към някои от тези два периода. Произходът и целта на находката остават неясни. Някои учени предполагат, че предметите са функционирали заедно като галваничен елемент, вероятно използван за галванизация на метали или някакъв вид електротерапия. Според алтернативно обяснение са служили като съд за съхранение на свещени свитъци. Артефактите се състоят от глинен съд с дължина около 5 инча и гърло широко около 1,5 инча, съдържаща цилиндрична медна тръба, в която е поставена прът от желязо. Отгоре железният прът е изведен от медта с асфалт, като тръбата с цилиндъра в нея са прикрепени към гърлото на глинения съд. По находката личат следи от корозия. Медният цилиндър е кух, така че ако съдът е бил пълен с течност, тя е можела да достигне и до железния прът. Вилхем Кьонинг, сътрудник на Иракски национален музей през 1930 година, е смятал, че предметите може да датират към персийския период, но според Сейнт Джон Симпсън от близкоизточния отдел на Британския музей, оригиналното им разкриване и контекстът на разкопките не са били добре документирани и доказателства за тази датировката са неиздържани. Още повече, че стилът на изработката на глинения съд го отнася към Сасанидския период. Днешни опити показват, че един такъв галваничен елемент създава напрежение между 0,5 и 1 волт в зависимост от електролита. Поне 4 такива елемента, свързани последователно, са достатъчни да захранят малък съвременен светодиод от 3 волта. Какво представляват те? Отвън това са най-обикновени 13 см жълтеникави делби. Всяка обаче от тях е запушена с асфалт и съдържа малък меден цилиндър. В него откриваме желязна пръчка, започваща от средата на цилиндъра и излизаща извън асфалтовата запушалка, без желязото и мета да се докосват. Всички метални части са сякаш разядени от някакъв вид киселина. Но защо наричаме едни 2000 годишни гарнета батерии? Според тези, които са ги изследвали, те трудно биха могли да бъдат нещо друго. Не мисля, че някой със сигурност може да каже за какво са били използвани, но е напълно възможно да са били батерии, защото експериментите показват, че работят като такива, казва доктор Маржори Сенешал, професор по история и наука на технологията в колежа Смит, САЩ. Тя е провела тестове с реплики на древните находки. И наистина, при направените експерименти, съвременни модели произвеждат напрежение от под 1 до почти 2 волта. Трябва само да напълним малката делба с някакъв вид киселина течност, например оцет или сок от грейпфрут, и получаваме батерия, генерираща леко електрическо напрежение. Принципът на получаването на ток по този начин е чрез наличието на два метала с различен електричен потенциал електролит. Получава се известният в химията галваничен елемент или нещо не много по-различно от батериите, които в момента ползваме всеки ден.
Повече от 60 години след откриването на багдадските батерии продължават да са обгърнати в мистерия. Единствени по рода си, те са намерени случайно през 1936 г. в древното селище Хюют Рабуа край днешната иракска столица. 2 години по-късно германският археолог Вилхелм Кьоник ги изследва и описва. Той е и първият стигнал до изненадващото заключение, че става въпрос за вид древни батерии. Глинените делви са част от колекциите на Националния музей на Ирак и са датирани на около 200 година преди новата ера, т.е. се отнасят към времето на Партското царство в Близкия изток. Но докато произходът е изяснен, тяхното предназначение все още не е разгадано, а възможните теории по въпроса най-разнообразни. Какво представлява багдадската батерия? Предполага се, че батериите може да са служили за целите на древната медицина. По това време в Китай, например, вече е била развита акупунктурата, а древните гърци са знали за болкоуспокояващия ефект от налагането на електрически змиорки по краката на пациентите. Това би могло да обясни и подобните на игли предмети, намерени до част от делвите. И все пак ниския волтаж не би бил особено ефективен срещу истинска болка, а и тогава са били известни далеч по-ефикасни болкоуспокояващи, като виното, канабиса и опиума. Възможно е поредица от подобни батерии, свързани в редица, да образуват по-значително напрежение, но при разкопките не е намерено доказателство за подобно нещо. Според други учени, вероятното им предназначение е било за посребряване или позлатяване на метали. По времето, от което са датирани батериите, са били познати две основни техники за тези процеси. Едната е с обработка с чук на ценния метал, като целта е да се получат тънки ивици. Другия вариант включва смесването на злато с живак, като крайният резултат се нанася директно върху предмета. Тези техники са ефективни, но са твърде сложни в сравнение с прибавянето на малък, но плътен слой от метала чрез електролиза. А нанасянето на сребро и злато с дебелина само 1/10 от милиметра би било нещо просто и постижимо с използването на електрическото напрежение, създавано от багдадските батерии. В защита на тази теория са намерените от доктор Кьоник медни вази, гравирани със сребро в Багдадския музей. Те са изкопани от шумерски градове в Южен Ирак, като повечето са датирани от 2500 година преди новата ера. При почукване от повърхността на вазите се отделя синкав слой, който се получава при електролиза на сребро върху медна основа. Може би дори излиза, че партиите са наследили своите батерии от една от най-ранните известни цивилизации. Но не всички теории са свързани с електричество. Едно от алтернативните предположения е, че делвите са служени за съхранение на ценни ръкописи, направени от папирус или пергамент. А при гниене на такива органични материали се получава окисляване, с което би могло да се обясни корозията на металните части във вътрешността. И асфалтовите запушалки, които не са най-практичното решение за галваничен елемент, пасват идеално на тази идея като най-добро средство за запечатване и съхранение на ценни писания за продължително време. Всяка от тези теории може да е вярна. Може би цивилизацията дала на човечеството писмеността и колелото е открила галваничния елемент хилядолетия преди това изобретение да стане широко известно. Как древните партии са променили електричество и са достигнали тези познания? А може би не са. Много изобретения са създадени без принципът им на действие да е разбиран напълно. Важното е било, че действат. Но ако това е така, защо знанието се е изгубило, а батерията е преоткрита чак през 1800 година? Възможно е това изобретение да е възниквало случайно и постепенно да е еволюирало, намирайки различни приложения. Логично е предположението подобно пособие да изчезне. Приложението му е минимално и не е жизненно необходимо, изработването му е сложно и е било невъзможно да се знае, че този процес може да се използва за енергия. И така до след 2000 години. За съжаление, днес следите на някои батерии се губят след плячкосването на Багдадския музей през 2003 година. Както във всяка война, подобни безценни находки могат да бъдат унищожени или да попаднат в частни колекции и така да се загубят на широката публика и специалистите.
манипулиране на вярващите, някои изследователи настояват, че багдадските батерии са слагани в храмовете, по-специално в основата на статуите, за да привличат богомолци. Представете си следната картина. Влизате в свещената обител да се помолите. Имате въпрос към божеството. Задавате го и докосвате статуята. Ако отговорът е не, а багдадската батерия е включена, ще ви удари слаб електрически ток. В противен случай, ако боговете са благосклонни към вас и ви казват да, няма да усетите нещо. Така или иначе ще сте доволни от божественото благоволение. Най-вероятно ще оставите дарения на храма, както може би са правили голяма част от богомолците. Това беше за днес, мили приятели. До нови срещи!